Така, здравейте! Аз съм Николай Николов и ние с брат ми ще снимаме един клип на GTI. Той се казва Петър Николаев. Николаев. Да. И така, да започваме. И така, нека да започваме. От сега нататък може вие да сте с нас в нашия канал. Извинете, че се казва Стоилов, но от това моят братовчет Стоил ми го даде на заем и сега снимам от него. Защото, нали знаете, дори не ми се прави нов канал и зато. Между другото, ние сме от Варна. Да. И така. И започваме. Ако знаете за GTA-ката, пишете в коментарите ми дали сме изиграли добре. Защото ние сме прилетяли с брат ми и с нашите братовчети също е Стоил. Да. И така. Май човек такви чикат некъв. Айде, давай. Шито така. Измам. И тие. Аре, ще убия и те. абе, биги направо. Нема, бе. Мах са и тие. Ти затваря треп. А това не е трепито. Все. Кое е това, бе? Че не мога видя от екрана. Какво е? Ай, кажи с кое играш, бе? С Майкъл ли? Да. О, сори, тук трябва да си дигна телефона. Еми, много ясно, че трябва да си дигнеш телефона, бе. Нали така бумата се активира? Не, бе, аз му казвам на нашия приятел да е